Той се завръща след рекламите време за економическите теми, но преди това отново политика в момента депутатите в парламента са в 15 минут на почивка. Както знаете, четвърта точка в дневния ред е гласуването на кандидатурата на Росен Желясков за премьер с мандата на ГЕРБ СДС. Преди минути обаче, като извънредна точка депутатите включиха освобождаването на Севджан Съдкъев от надзорния съвет на Агенцията за публични предприятия и контрол. Предложението е по молба на Съдкъев. От възраждане свързаха това с разчистването на кадри на Ахмед Дуган от страна на Делян Пеевски. Стигна се до спор между Костадин Костадинов и председателстващият Юрдан Цонев. А, предложението не беше прието, като събра само 108 гласа от ДПС ГЕРБ и 2 гласа от Величие. Продължаваме да следим политическата ситуация в страната, ако се наложи, ще влезем на живо в Народното събрание. Сега обаче е време за економика. При мен в студиото са Владимир Сиркаров, економист и Преславки Типов, председател на Асоциацията на дипломираните финансови консултанти. Здравейте, господа! Здравейте. Благодаря, че приехте поканата с вас. Имаме задача да разберем поставено ли е на риск влизането ни в еврозоната и стабилността на економиката ни, особено когато говорим за политическата криза в момента. Така че това е първия ми въпрос, господин Сиркаров. Възможно ли е, ако политическата криза се задълбочи, а тя е очевидно ясна не само за хората тук, а и за всички в Европа, България да пострада от гледна точка на присъединяването ни в еврозоната, обявено за най-рано от средата на другата година, най-вероятно за 1 януари на 2026. Категорично. Категорично Подобна политическа обстановка а, е абсолютно неприемлива за партньорите от Запад. За, В един предпредседенителен процес а, политическата ситуация и уст... устойчивостта на едно правителство е изключително важен фундамент. В крайна сметка управлението на публичните политики са една фундаментална част от всички изисквания за стабилността на една економика и съответно има и конкретни критерии, свързани с управлението на публичните финанси. Да не говорим и, че в крайна сметка ние трябва да видим в тази много сложна ситуация дали приоритетът еврозона остава. Декларативно имаме подобно мнозинство, но трябва да се видят и реални действия, защото ако погледнем какво се случваше в Харватия, когато Течеше процеса по присъединяване към еврозоната. Там имаше наистина много сериозна консолидация. 3 се три години преди това справиха Точно така и се правяха наистина и ясни а, действия инициативи, свързани с това да покажат, че те искат и знаят защо искат. Защото ние тук, сякаш си поставяме цел влизане в, в еврозоната, в крайна сметка, това е инструмент. Да кажем, не искаме да влезем в еврозоната, защото да направим това, това и това. Но да се надяваме, че тези бури в парламента ще се поуспокоят. Това си го говорим от доста време насам, но наистина това е важно. Господин Би било жалко, ако в момент, в който само един от критериите, именно за инфлацията, остава непокрит, всички останали, включително на институционално ниво, законодателно ниво, или ако не всички, то почти всички са покрити, да се препънем и да почнем да говориме отново дали искаме, не искаме или дали е правилно или неправилно да влизаме в еврозоната. Защо? Поради простата причина, че този договор подписахме ние с влизането си в Европейския съюз, с членството си в Европейския съюз. А, по отношение на политическата нестабилност, ще ми се да вярвам, че ще има разум, който да доведе до по-сериозна интеграция на Република България в европейските структури. А това е именно приемането ни в еврозоната. И разбира се, по-широко погледнато и шенгенското пространство по суша. Сега не случайно сме поканили макроекономист и финансов консултант, защото вярваме, че а, инфлацията се помпа от няколко места. Паричната политика е едно на ръка, особено и преди, че България няма право да води кой знае каква такава. Но а, инфлацията може да бъде помпана от фискална политика и от действията на, на, на гражданите, начина по който разполагат с парите си. Дайте да започнем с а, господин Сиркаров и с макроекономиката възможно ли е тази политическа среда да доведе до евентуална актуализация на бюджета през септември, дори да имаме, дали да имаме или нямаме правителство, и там да се случи това, което виждаме през последните 3-4 години, политиците да се надпреварват, да бутат нагоре харчовете и по този начин, разбира се, да разширяват инфлационната база. А коректно описахте кои са инструментите, които могат да влияят на, на паричното съответно на, на инфлацията. Нямаме богат инструментариум в монетарната политика, тъй като сме в паричен съвет, но по линия на фискална политика могат да се направят много неща, но за голямо съжаление тази политическа ситуация по-скоро ще доведе точно до обратното именно а, обещания, а, повече разходи с цел, естествено, а, електорални позитиви, което съответно ще доведе в последствие и ефект за подкрепа на, на инфлацията. В какъв мащаб е много трудно, невъзможно да се, да се изчисли. Според някои економисти а, дори няма ефекти свързани, директни ефекти свързани с а, инфлацията и фискалната политика. Според мен е важно, това е губерньорът на Българска народна банка, го сподели, че а, за да ускорим процеса по влизане на България в еврозоната, трябва да се ревизира а, бюджетната политика и особено дефицитното харчене, дефицита да се смали поне до. 2%, но наистина... Само да напомним на нашите зрители, че дефицит се финансира с дълг по никакъв друг начин. Да, политически единствения вариант е теглянето на дълг, въпреки, че понижаване на разходите и оптимизиране на разходите е по-добрият вариант, но особено в една подобна политическа ситуация по-скоро това е трудно и виждаме, че и в конвергентен доклад на Европейската Централна банка те споменава това, да, вашия дълг към брутния вътрешен продукт е на относително добри нива, но с това как, как се наблюдава темпът на повишаването му а, и структурата на, на економиката, трябва да имате предвид, че може да имате проблеми, като една малка и отворена економика, така че важни неща, но в тази ситуация, за съжаление, по-скоро аз очаквам влушаване, отколкото подобрение. Господин Китипов, към вас, вие от вашия опит до момента в такива кризисни ситуации как хората разполагат с парите си? Видяхме през последните няколко години, че се получи бум на а, изкупуването на, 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 на имоти. Това става през кредитиране. Голямата част от економистите са на общо мнение, че купуването на имот не е инвестиция, а потребление. Особено когато банките отказват да дават инвестиционни кредити, а ги дават на, на, на по-сигурните имотни, им, им, имотни кредити. Така че кажете ни, какво се случва с парите на хората в такива ситуации? Благодаря за въпроса, защото той е изключително важен за цялото българско население. И според мен финансовата му грамотност все повече се увеличава, но не с темповете, с които не се иска на всички. Конкретно на вашият въпрос. Недвижими, недвижимият имот е нещо изконно сякаш за българския потребител. Отдавам това на недостатъчната подготвеност, ангажираност, включително на държавата в това къде, защо и как Българите а, могат да разпределят своите средства, които им трябват за дългосрочни цели. Какво имам, какво имам предвид? Недвижимият имот, отгледна точка на инвестиция, да, той е инвестиция, но той не е безрискова инвестиция. А, макар, че много хора го третират по този начин, аз лично не мога да си обясня защо. Може да говорим много дълго на тази тема. А, ако свържем темата с а, еврозоната и финансовите инструменти, които са налични така или иначе в някои държави вече на Европейския съюз, като паневропейските пенсионни схеми, където може да се инвестира независимо от държавата, в която се местиш, работиш и докарваш своя доход, то тази инвестиционна култура, всичко това, което е свързано с по-низките разходи за превалутиране от гледна точка на лев евро, биха довели до по-низки разходи в общ смисъл за личните финанси и малкия, средния, защо и не, особено и за големия бизнес. Господин Сирикаров, вашето мнение е какво е за инвестиционната финансова култура на българите по принцип? Дължен съм да обясня на нашите зрители защо подхващаме тази тема. Неразбирането на това, че парите трябва да се движат през цялото време и вкарването им в някакво безсмислено потребление Неизбежно не, не, не води до по-високо търсене до повишаване на цените, а именно инфлацията е големия проблем пред България и, и Еврозоната. Сложен въпрос. Аз мисля, че има подобрение в, по, по тази линия. Виждам доста хора, които от чисто инвестиционна линия стават все по-грамотни, дори а, така на едно доста високо ниво. За съжаление, широката. А, така, общественост. Така, много хора наистина прибягват до емоционални решения, не умеят да управляват личните си финанси, не желаят да потърсят подкрепа от професионалисти, което води до натрупване на, на грешки в една подобна много сложна обстановка, инфлационна среда. А, е много важно това да се прави, защото а, реално ние губим покупателна способност непрекъснато. Инфлацията в последните години и половина-две е доста, доста сериозна. Тя продължава а, да се повишава, въпреки че с по-низки темпове. И си мисля, че това трябва да бъде и един от основните, един от основните а, направления в а, образователната реформа. И ние си говорим за реформи в образование, за опазване от толкова много години, но а, това е изключително важно още от... А, Основното училище да се залагат подобни, подобни предмети, свързани с финансовата грамотност, не само финансовата, политическа грамотност, за да може наистина да се изграждат едни хора, които могат да управляват а, своите пари и да взимат а, а, обществените решения, които трябва, най-вече ходенето на избори и гласуване. Въпроси към двамата, господин Китипов, може би от вас. Част от решението на проблема ли е засилването на капиталовия пазар в България? Българската фондова борса е. Има смешни обороти, няма какво да си кривим душата. Възможно ли е през отварянето на този тип инвестиции българите да променят начина си на, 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 на използване на парите си? Въобще да станем все по-готови да, из, да използваме пълния потенциал на еврозоната, когато станем част от нея? Въобще държавата може ли да направи нещо от това? Категорично може да направи, защото капиталовия пазар е нещо, е място и средище, където фирмите а, да могат а, да набират средства за своите а, проекти, а те никак не са малко и не са за подценяване. От там нататъка, а, аз казвам така, когато някой а, човек в семейство би искал да инвестира а, или би искал да направи сво свой, свой, свой собствен бизнес, но не може, то тогава нека участва в бизнеса на другите. Това е ролята пък на капиталовия пазар от гледна точка на инвестициите на нас като, а, като потребители. Пример. Даваме за пример някаква компания, без да споменаваме имена, без значение. Харесва, ми, харесва ни нейният бизнес, било то в България, Европа или Съединените щати. Купуваме си акции от тази компания, ако това отговаря на нашите инвестиционни предпочитания и ние участваме практически в нейния бизнес. Това е пътя, това е начина. А защо все още Българската фондова борса не може да добие тази популярност? А може би заради историята, която има. И т.е. доверие се губи много бързо, а се възвръща изключително трудно. Така или иначе в момента се развива изключително добре, включително с пазар на малки, и, и на малки предприятия, а, които набират капитал. Господин Сиркаров, една от големите ползи на членството ни в еврозоната е сравнително по-ефтиното финансиране на държавата. Това от една страна значи по-малка доходност за инвеститорите, от друга страна, обаче, означава и по-малък риск за инвеститорите. Трябва ли да направим така, че капиталовия пазар да бъде отворен към възможността физически лица да инвестират в е, държавни облигации? Част ли е това от възможностите, които ще се отворят пред нас като, че, като членове в еврозоната и въобще за развиването на капиталовия пазар към по-широка гама от хора, а не към едни 10, 20, 30, 300 човека, които така или иначе водят ситуацията там? Темата за капиталовия пазар е фундаментална. За съжаление, в България наистина пазарът няма много слабо развит, много ниска ликвидност, което предполага много голям риск. Ам... Все пак не трябва да забравяме, че държавата е мажоритар в Българска фондова борса. А... И това колко е нормално също не съм убеден? Ами то идеята за влизането, взимането на мажоритарния пакет беше бърза приватизация към голям борсов оператор, за да може да достигнем по-лесно чисто, чисто като инфраструктура до другите пазари, което наистина е добра идея. Въпросът е, че наистина тук и като обеми и явно като като воля и менеджмент, това не успяваме да направим. Но наистина, особено за, за бизнеса, вариантът и опцията да можеш да ползваш един ликвиден капитал в пазара е изключително, изключително важна и полезна. Така или иначе, Европа вече се от... Така, виждаме доста сериозно движение от тази банково базирана економика. В Европа ние сме банково базирани за разлика от Съединените Американски щати, но виждаме вече, разбира се, Uh, в Германия и в други страни, пазарът вече е доста, доста развит. Но се, настина... е, само да, само да преведа на нашите зрители. Банко-базирана економика означава, че кредитираме, финансираме се през банките, Предимно докато през банки. бизнеса в Америка се финансира най-вече през а, такъв, тип, такъв тип борсови инвестиции, през а, бизнес, ангели, въобще, така, да. А, през инвези... да си помагат един на друг бизнес, а не е толкова да. през банки. По много по директен и ефективен а, начин. Разбира се, те трябва да, да работят взаимно, капиталния пазар и банковия пазар, но си мисля, че тук а, сме далеч от а, така, сериозно използване на нашия капитал в пазар, преди наистина а, да се включим към а, едно общо семейство, голямо семейство от Европа или дори от... Централна и Източна Европа, за да може наистина да има интерес и от чужбина да се минава през българските капитал. Ако позволите да допълня да. за държавните ценни книжа. И сега, и в момента българският гражданин има достъп. Доста е труден достъп, просто. През инвестиционните посредници, лицензирани на нашия пазар, има достъп. Те активно предлагат въпроса е дали стига до широката публика. Разбира се, директният достъп не е възможен, но пак казвам, на вторичния пазар през инвестиционните посредници е възможен. И това вече е един консервативен инструмент. Наистина консервативен инструмент, защото не е само държавни ценни книжа, издадени от Република България, от Германия, от други европейски държави, Испания и да ги изреждам всички. Така че да, достъп има, познание няма. Накрая и към двамата. Гледаме Народно събрание през последната една седмица, всякакви заклинания чувам а, там, но когато говорят за економика, масовия случай, хората говорят, депутатите говорят за тежка економическа криза, за изключително зле поставени а, публични финанси. Къде е истината? Защото, от друга страна, данните показват ръст на заплатите, рекордно ниска безработица. Аз, принципно принцип, съм критичен, а, като когато става въпрос за економика и финанси както се казва, по условие, но тук наистина не, се... Вие сте били журналист, това е нормално, да, ние винаги сме опозиции. Но със сигурност се прекалява. Дори аз бих казал и, че в конвергентите доклади също прекалено критични са към нас. Смятам, че има много проблеми, които трябва да се решават, но като фундамент, като управление на публичните финанси, като изходна точка да се правят добри неща, не трябва да се оплакваме и не сме толкова зле, колкото ни изкарват а, българските политици. По-скоро те са зле, не економиката. Господин Китип, моето мнение силно се доближава а, на това а, на колегата. А, една от трактовките за ниската избирателна активност, щом говорим нали, и по този въпрос, е, че а, на голяма част от населението не е толкова зле. Гледа си работата, прави си бизнеса, върви напред и просто уморена от политическите лакардии. Също с един последен въпрос. Преди две години Белгия изживя изключително тежка парламентарна криза. Близо две години нямаха правителство. Само, че като бях данните за движението на белгийската економика, беше чудесно. Може ли да се окаже така, че ако тези хора продължават битките си вътре в парламента, които на повечето хора изглеждат безсмисли, но оставят бизнеса да работи по начина, по който може да работи, всъщност нещата се получат по-добре? От една страна, аз абсолютно категорично мога да кажа, че с такива политици, ако те не работят, ще е по-добре за економиката. Но проблема тук в България, в сравнение с Белгия и повечето западноевропейски страни, е, че институциите нямат проблем с това да няма управление, да няма правителство, защото там има експерти, там имат процедури за работа и фактически държавата продължава да, да функционира. Докато тук големият проблем е, че няма ли правителство, се тупка топката, най-образно казано, и буквално... Без време, е Точно така, което пречи на бизнеса и то много. Господин Китип? От друга страна, моите наблюдения, особено за микро и за малкия бизнес, показват, подчертавам за микро и за малкия бизнес, показват, че администрацията в тази си част по-скоро работи, независимо от политическата ситуация. Не само това, но и процесите вътре с електронизацията, колкото и да е с електронни правителства и така нататък. Колкото и тази тема е да е широка и много широко обсъждана, аз лично използвам а, способите на, на електронното управление и комуникация непрекъснато. Така че, по-скоро съм позитивно настроен в тази си част. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха економистът Владимир Сиркаров и Пресовки Типов, председател на Асоциацията на дипломираните финансови консултати. Чухте мнението на двамата експерти. Политическата криза, особено нейното задълбочаване, да може да сложат още една спирачка пред членството ни в еврозоната. Има няколко неща, които трябва да изпълни този парламент. Надяваме се да продължим, поне на думи, да се държим за финансовата стабилност. Остана ни хани само няколко метра. Надяваме се да не ги провалим реклама.